Здравейте, Top Scooters BG. Днес пореден наш клиент, Тома Чонков от Велинград. Доста хора го познават, един от най-известният човек в Велинград. От отдавна иска да си купи електрически скутер. Днес пристигна в нашия магазин и се избра този модел Nitro. И след 2-3 дни ще му го изпратим за Велинград, когато има удобен транспорт. Томе? Да ти кажа, много труден избор, но вие сте истински професионалисти и благодаря за страхотния мотор, който ми предложихте. Наистина, това е мотор, който ще ми върши много хубава работа. Както се казва, в малкия град ще си ходя на тренировка, ще си ходя на спа и ще си ходя на всяка точка в града с това моторче, без да се притеснявам. Град Велинград. Град Велинград. И ще ми отива. Имам един приятел, който ми казва, нека да правим неща, които ни отиват. И аз ще се возя в един страхотен мотор, който ми е предложен от Top Scooters и наистина страхотни сте. Добре, благодарим ти. След 2-3 дена ще го изпратим. И се чудя сега, този след Стоичков Херо, Чиликов, какво ще му предложите с неговия ръст, но се надявам, че ще намерите избор за него, защото той има много варианти на мотори и скутери тук. Георги Чиликов ще види това видео, той ще дойде скоро. Ще намерим и на него някакъв скутер. Да.